кажа 3 неща на мене. Не 4. Не 6. Сега тук ви слагам на моя телефон, че нямам камера. И сега тук ги оправям и ви ги показвам. Само, че някакви неща първо ги оправям и после ги показвам. Сега донесвам и другите 3, да станат 6. Готово. Сега ще ви ги покажа. Ето първото на Хриската Бухала, второто е това на Соник, третото е на... Забравих му името на това. И тази на Майнкрафт филма. И карат го кучията. Не му забравям му името. И овца. Това не е от Макдоналдс. Чао!